понеделник ще се проведе първото тържествено пленарно заседание на Народното събрание. По традиция то ще бъде открито от най-възрастния народен представител. Това е Стефан Данаилов. Какви са най-важните задачи пред парламента и пред изпълнителната власт? За това ще говорим следващите минути. В студиото е Красимир Каракачанов, лидер на ВМРО, съпредседател на Патриотичния фронт. Здравейте и добре дошли. Здравейте. След последните разговори с партията, която вероятно ще е следващия мандатоносител, както изглежда ГЕРБ, стана ясно, че ще осигурите подкрепа за програмата, по която ще бъде управлявано, но няма да участвате директно с ваши хора в изпълнителната власт. Срещу какво тогава Патриотичния фронт ще осигури подкрепа? Още по време на кампанията заявявахме, че на България е необходимо правителство, което да решава проблемите на хората според един консенсус в обществото, кои са най-важните проблеми. И се бяхме опитали в тези 10 точки да извадим основните проблеми. Те са свързани първо с икономиката и безработицата. На второ място свързани са с здравеопазването. На трето място това е проблемите с демографската криза. На четвърто място проблемите в енергетиката, а именно постоянно скачащите цени на тока. След това започваме битовата престъпност. И така нататък ние сме изброили. Проблемите са ясни, нямате никакви властови амбиции, доколкото разбирам. Ние казахме следното нещо. Ако се разберем около една програма за управление, ние сме готови да подкрепим едно такова правителство. Но тъй като все пак ние трябва да си държим на думата, и това е основният проблем при политиците. Едно говорят преди избори, а друго правят след избори. Тъй като ние от август месец, буквално преди да започне кампанията, обяснявахме на хората, че ние предпочитаме в следващата изпълнителна власт да има повече експерти, грамотни хора, а не политически физиономии. Няма как сега да си забравиме думите. И затова взехме просто ясно решение. След като сме обещали на хората и сме настоявали, че ние сме за повече правителство върху програма и на база експерти, няма как нито аз, нито господин Валери Симеонов, нито който иде от знаковите лица политически. Но така или иначе, това ще бъдат политически фигури от ГЕРБ и от реформаторския блок хората в следващото. Ние отговаряме за себе си. Всеки трябва да отговаря за това, което е говорил и какво е казал и какво е обещавал. Те може би не са обещавали такива неща. Вие няма да излъчите ваши представители, но ще подкрепите в парламент и ще гласувате кабинет, в който участват политически фигури от ГЕРБ и реформаторския блок. Надяваме се част от тях, голямата част от тях да бъдат хора с компетенция, не само да имат качество с политически фигури. Между другото, вчера всъщност беше втората среща, на която се обсъждаше програмата на Патриотичния фронт. И от тези 94 точки, които са залегнали в програмата, може би около 11-12 имаше спорове. Някои от тях действително са съществени за нас, като примерно темата с възстановяване на наборната военна служба. Това е част от темата за националната сигурност и българската армия. Имаше спор, примерно ГЕРБ не се съгласяват с това да се намали ДДС върху лекарствата, детските стоки и учебниците. Добре, ние ще предложим друг вариант. Не да се намали ДДС върху тези стоки, а на семействата, които действително изпращат деца в училище и са с нисък доход, учебниците примерно да са безплатни. Ще предложим варианти, които да заместват. Разговорите не са приключили. Хубавото, че върху една голяма част от програмата се намери съгласие. Тоест има още една среща поне. Така ли? Тя според мен поне трябва да бъде експертна, тъй като вчера срещата беше политическа. Трябва да бъде между експертите, тъй като по тези точки, по които имаме спорове, хубаво експертите да говорят повече експертно, с повече цифри, данни, факти, за да може да се стигне до едно съгласие. Но политическите разговори са важни, за да стане ясно на господин Борисов и на ГЕРБ, дали в парламента все пак вие ще гласувате правителството, което те предложат. Обещахте ли им такава подкрепа? Ако това нещо, което ние настояваме, да има една много ясна програма с ясни приоритети, кое как се прави. Примерно, съгласиха се вчера за това, че трябва да бъде направен, ревизия в енергетиката и да се установи кое налага постоянното качване цената на тока. Защото, както има едни експерти, които говорят, че дигането на цената на тока е неизбежно, така има и други експерти, които казват много ясно и категорично. При договаряне на цените от някои от производителите на ток, цената на тока може да не се вдига повече, а дори някои смятат, че може да бъде намалена. Стана ясно, че ГЕРБ са ви обещали цялостна ревизия на енергийните договори. При какви обстоятелства? Не на договорите, на цялата политика в енергетиката. Всичко, което е правено в енергетиката през всички тези години. Не само, значи въпросът не е какво е правено. Въпросът, това е важно, разбира се, трябва да бъде ясно. Но по-важно е как да направим така, че цената на тока да бъде поносима за гражданите, но да бъде поносима и за бизнеса, защото за какво икономическо развитие ставаме въпрос, за какво икономическо развитие може да говорим при постоянно качество цена на тока
публична тайна, че всяко вдигане на цената на тока води до или намаляване на заплатите на хората, или съкращаване на работници, или фалиране на фирми. Ясно е, че от това, което казвате, разбирам, че ще подкрепите кабинета, ще му дадете шанс да проработи и да докаже тази програма и да я защити, зад която заставате и вие. При какви обстоятелства ще оттеглите подкрепата си от това правителство? Примерно, ако... какво трябва да направят от изпълнителната власт и от ГЕРБ и Реформаторския блок, за да оттеглите своята подкрепа? Ако защото това се... би означавало край на управлението. Ако не се спазва програмата, ние ще искаме, освен тези неща, които записваме, все пак да бъде фиксиран срок, кога се случват. Защото имаше по някои от нещата аргументи, че те няма как да се случат първата година. А за някои от нещата съм съгласен, че няма как да станат веднага. Но срещу всеки един от основните ангажименти трябва да бъдат записани някакви срокове. И ако в тези срокове нещата не се случват, това е сигнална лампичка, че нещо може би не се получава. И неспазването на тази програма, която ние възнамеряваме да подпишеме, да е официален документ. Защото до сега в България, нали помните, че предишното правителство Орешарски беше уж експертно, уж програмно, но първо нито експертите бяха експерти, нито програма извадиха. Кога очаквате да видите тази програма черно на бяло, за да стане ясно горе-долу в какво време да очакваме да има кабинет? Аз мисля, че трябва все пак да се съобразим и с някои срокове в Конституцията относно свикването на Народното събрание и връчването на мандата на първата сила, която ще бъде мандатоносител. Парламента се свиква в понеделник. Може би според мен 5-6 дни ще има консултации. Първо се избира председател, заместник на ръководство, комисии, парламента трябва да почне да работи. Правилника се одобрява. В това време ще тъкат и консултации между президента и различните политически сили. Тоест една седмица има в тази техническа работа около парламента. След което вече президента трябва да връчва мандата. Той едва ли ще го направи на 6 или на 7 ден. Така поне си мисля. Но според мен не повече от 15 на дни. Казват, че тази коалиция аритметично е подходяща. Обаче големия въпрос от господин Каракачанов е за спойката. Дали е добра. И ви казвам първата пробойна, която се вижда от тук, и тя е свързана с името на Корман Исмаилов. Значи след като ние показахме, че не ламтиме за власт, защото, така казвам, хората от това се дразнят. Политиците едно говорят преди изборите, след изборите първата им работа да скочат върху софрата и да почнат да лъмтат и да се карат за постове. Ние го показахме. Ние не се бориме за постове, не сме алчни за власт. Ние искаме да хората да видят, че има и друг подход в политика. Да разбирам, че... Сега някои може би ни сметат за глупави, да ще подкрепяте, пък не получавате нищо. За нас е важно нещата, които ние сме обещавали на българските граждани, да започва да се случва. Да не видите Корман Исмаилов или негови приближения в следващия кабинет. Категорично сме заявили, че тази негова партия, или по-точно тезите, които той изразява, и той започна пръв, ако помните, още веднага след изборите, да обвинява Патриотичния фронт в национализъм и не знам си какво друго. Така, нещата, които той се опитва да лансира, са корено противоположни с нашите виждания. От ГЕРБ обещаха ли ви да се съобразят с вас в това? Ами, вижте, ние не сме искали обещания. Все пак не сме се събрали да си обещаваме. Ама, защото няма да подпишете нищо все още, може би само си обещавате. Поставили сме въпроса и се надявам да има много ясно разбиране, защото какво означава това, което казва господин Смелов? Ами, да не говориме за етническата престъпност. Ние дори да не говориме, половин България е залята от тази циганска престъпност и хората просто не живеят нормално, нямат сигурност. Това е престъпност, извършена от хора с етност, различен от българския. Така е, да. За това ли говорим? Както и да я наричаме служебно, дори да си затваряме очите или да си заравяме главите в пясъка, отидете в Плевенска област и попитате. Имаше буквално преди 5 дена поредните масови кражби, които изкараха хората на бунтове. Да. Попитайте ги, те ще ви го кажат. Защо трябва да се лъжим и да се програма, като говорим пак за тази спойка, защото повтарям, към днешна дата аритметиката е положителна, но спойката ни търсим да разберем колко е здрава. Програма и коалиция, кое е по-стабилно в вашето съзнание и защо се налага това бягане от тая дума коалиция? Заради тройната? Защото 25 години политическите коалиции в България не бяха на някаква принципна основа. Айде седете си за тройната коалиция БСП, НДСВ и ДПС. Какво си помните от нея? 358. А, точно така.
хората си спомнят, че във всяка една коалиция първата работа е да си разпределят постовете. И какво... Тоест, вие вярвате ли, че, извинете, ще ви прекъсна, вие вярвате ли, че в една такава програма, нали, ако отгоре на листа пише коалиция, пише програма, не, а не коалиция, не, и се сложат отдолу лидерите, подписите, не, този лист е по... За нас е по-важно, да, за нас е по-важно не да има коалиционно споразумение, в което пише този, този и този се събраха, имат 126 гласа и ще правят един пост. Аз е по-важно първо пред обществото да се издаде с ето някаква програма и да обясним на хората, че имаме желание и воля. Да тези три проблеми. Политически сили искат да направят тези... Така. А след което, неща, затова ние вчера казахме, ние имаме политическо решение, наши политически лица няма да бъдат министри. Ако предлагаме хора, те ще бъдат експерти. Второ, по тази тема ще говорим след като се уточним около програмата. Тоест, вие няма да сте следващия министър на отбраната. Така ли да разбирам? Аз вчера още го казах. Казахте, че най-рано след около 15 дни виждате така да има кабинет. Не, мисля, че е възможно в това време да се случи. Да, чисто физически. Да. Колко време обаче мислите, че този кабинет ще издържи? Какъв времеви хоризонт му давате, като си говорим днес, още преди да се е родил той? То си зависи от самия кабинет. Ако кабинета започна от първия ден да се занимава с проблемите на хората, може да издържи 4 години. И това може би трябва да е целта на следващото парламентарно мнозинство. Но аз го казах официално, не само по медиите, вчера го казах и на срещата с ГЕРБ. Търпението на хората е до предела. Аз ходя, както виждате, без охрани, ходя обикновено навсякъде по малки населени места, по села, говоря скоро. Хората живеят крайно зле. Цените на тока скачат, безработицата се увеличава, младите хора бягат, образованието пада като ниво, здравеопазването е бъркотирало. Хората не могат да търпят повече. В същото време са необходими непопулярни мерки, изключително тежки реформи, които няма да се харесат също на хората. Няма как, но когато ти едни непопулярни мерки в същото време видят, че ти се опитваш реално, примерно да намалиш цената на тока, или да я замразиш, да не ги убива, когато видят, че се опитваш да решиш проблемите с битовата престъпност. И нашите мургави съграждани вече не смеят да ти влизат в къщата да убират, когато си поискат. Когато видят, че държавата или правителството прави нещо, да видят воля, желание, че искаш да направиш нещо добро за тях, те ще разберат и трудните мерки, които са неизбежни. Понеже и живото но само с трудни мерки не става. И живото и меда на властта очаквано изпитват партиите, когато са в управлението. Така малко изглежда отстрани. Бих казал, че 25 години предимно меда интересуваше партиите, които управляваха. Добре, обаче малко не бягате ли отговорност, като оставате в страни от властта? Ето, давате зелена светлина на ГЕРБ и реформаторите да управляват. Ще подкрепите тези политики, които виждате, че са полезни за страната. Аз мисля, че така е по-честно. Отговорността е в тях. Когато си казал нещо по време на изборната кампания, трябва да го изпълняваш. Пак казвам, нито аз, нито господин Валери Симеонов, имаме детска мечта да станем министри. Защото се говореше за правителство на националното спасение, с поделена отговорност, нали? Споделена отговорност, да. Програмата би могла да бъде споделена отговорност. Ще имате една тежка дилема да решите, като говорим за престъпността преди малко и полицаите. От една страна, престъпността в малките населени места може да бъде... преборена основно с по-силно полицейско присъствие или най-малко подсилване на полицията. А същевременно, пенсионната реформа в България изисква неминуемо, според специалисти, премахване на част от привилегиите на тези хора. Тоест, вие на полицаите какво ще им кажете? Казвам, вие като имам предвид, вие като част от хората, подкрепещи управляващата коалиция под формата на тази програма. Ще има ли повече полицаи там или ще намалявате възрастта им? Това е примерно един сериозен казус. Те всъщност искат да увеличават възрастта за пенсионера. Да увеличат. Аз мисля, че когато се опиташ да отнемеш едни социални права дадени, примерно не само на полицаите, това е при военните и при пожарникарите, при съдебната полиция, ако щете дори. Когато се опиташ е така в движение тихо мълком да отнемеш едни права дадени и ползвани права, срещаш реакция. Но когато се опиташ да обясниш някои неща, те могат да бъдат разбрани. Защото, примерно, когато им кажеш, ще ви вдигнеме възрастта за пенсиониране и ще ви отнемем 20-те заплати, естествено ще скочат. И още нещо конкретно, Това трябва да става постепенно. Това трябва да става с обяснение. Ти няма как да им отнемеш социални права. Аз мисля, че на този етап, тази тема, просто не е необходима на обществото. Понеже няма... И нещо друго, само да довърша. Да. Философията е друга.
И по това спорихме. Имаме едно от различията ни е по възрастта за пенсиониране, увеличаване на възрастта за пенсиониране. Ами, предложението, това е неизбежно. Предложението също е някой, защо да е неизбежно. Така твърдят всички, които разбират от социално осигуряване. Вижте, много е лесно, когато седнеш и опишеш днешното положение на икономиката и социалните фондове в България, да кажеш, това е неизбежно. Само, че ние или искаме да направим държавата по-добра, т.е. да има повече работещи, повече хора да получават доходи и да се осигуряват, или не искаме. Задам много прост и логичен въпрос. Пенсионната възраст, логиката е да скочи до 67 годишна възраст. 2036-та, примерно. При мъжете средната продължителност на живота в момента е около 70. 70. Добре, каква е логиката тогава? А след 5 години, ако продължиме така да не пълниме социалните фондове, какво ще правим? Пенсионната възраст 75 години ли? Не е логика, проблема, нали? Казват експертите, е жестоката демографска криза и огромният дефицит. Айде тогава да лекуваме проблемите. Да лекуваме проблемите с демографската криза, проблемите с сивата икономика, проблемите с безработицата. Само това нещо важно, понеже нямаме повече време. Категорично поставяте изискването ДПС да бъде извадена от властта. Какъв ангажимент конкретно поеха от ГЕРБ в това отношение? Как виждат те? Виждат ли изобщо такава необходимост и такъв проблем? Такава необходимост виждат всички нормални граждани на България. Сега, естествено, че това няма как да стане със закон. Няма как със закон да кажеш, не може еди какъв си да бъде в управленски функции. Аз смятам обаче, че тук трябва да разграничим нещата. Веднага се обявиха критици, които казаха, вие искате да гоните турците, не турците. Значи, напротив, ДПС има толкова много кадри, българи с български имена, които вършат не по-малко безобразие. Да. Тук не говорим за етнически или религиозен происход. Айде само да дам пример. Цялата структура на земеделието, примерно в Плевенска област, където аз съм депутат, е от конкретно, или на горите. Конкретно какво си представяте да се случи? Ами всички онези кадри, които са назначавани само по политически критерии, без да имат необходимата компетентност и грамотност да заемат дадени постове, трябва да бъдат освободени. Не може да ми докарваш от Кърджали или от някъде кадри в Северна България, само защото трябва ДПС да си запълни квотата. Това не е нормално и трябва да приключи. Ако това не се случи, ще оттеглите ли подкрепата си от правителството? Ами това, ако не се случи, нищо не се е случило. И най-логично се случи точно, което ви казвате. Да оттеглите подкрепата. Да. Благодарим, Красимир Каракачанов. Останете с нас, за да видите до къде стигна разследването срещу хора, за които се твърди, че са прали пари в България.